Айде на нашите приятели, покажи кенефа се. Пусна водата. Как се напълва чинията. Сега бати Петю ще го отпуши с кафенцето в ръка. Ето. Какво стана? Готово е. С кафето ли го отпусваш? Чекай. Голям за вас. Гледай сега как напълни чинията. Хвърлят хартии и простаците. Не ползват куша. Ай, момче, излезе кофата. Давай.